момента той снима. Само да продължиш видео. Айде. Вижте, приятели. Вижте за какво става. Чекай бе, гена там малко. Айде. Сей Вижте тук. какво става въпрос, приятели. Значи, това е рая. Това е рая на арабския свят. Въобще на света. Това е нещо уникално. Айде, давай. Това е... Не мога да опиша, батка, нямам думи речи. Свърши ми речника. Само гледам и се наслаждавам. Аз вече не мога да намеря подходящото ми, какво да кажа. Нема да. Долу има речник. Само час и това е. Няма какво да кажа. Това е арабска приказка. Арабската приказка продължава. Това ще е втората. Вижте тази осуканата сграда. Това е един невероятен дизайн. Архитектурно чудо на съвременното строителство. Знаеш, какво става, виж само. Виж Аладин с вълшебното килимче. Еми това ще стане. Не, той не минава тук между блоковете на утечения става. Ще ме блокира перката. Да не му свърши нафтата сега. Той е на газа. Той е на газа. Да, газ няма мощността. Готова, брат. Благодаря ти. Вижте тази осуканата сграда. Няма Майами, няма Лас Вегас, няма Франкфурт. Няма Дойчланд. Няма Дойчланд, няма Майла. Ето, госпожицата го казват. Аз не казвам нищо. Листата на Бойко е втори. Такава реклама му изчерпна. Щял да го правиш Странджа Сакър същия град. Не, те се разбрахме. Таня Столипино, дай Боже да се появи така сграда поне. Господа, ще извинявате, че малко така ви досадих, ама просто не ще издържа. Се притеснява изобщо. За архива да има. Ще ми снима, че малко стана. Да. Таня! Днеска кое дата сме? Абе, снима я Елин. Ето е Елин. Това е най-известната тиктокърка. Айлин, нашата приятелка. Фото модела Айлин, кажи и утре. 6:30 да е на рецепцията. От това хубаво място поздравявам всички мои приятели, всички мои родини и моите родители. Да са живи и здрави. И моят син най-вече. Посвещавам този обиколка на моя син. Да ми е жив и здрав. Да си жив и здрав. Всичките да сме живи и здрави. Ние нали влизаме към приятелите? Да. Его, батката няма грешка. А как нали сме тази ден тук? Кеме, там си правя. Ти си втори, аз съм трети. И Бойко ще го дам на така на себе. Той си българи ли? Не, е там за... Ще ходим ли? Нещо мислим да се сляхме тук. Уникално. Нали? Ще трябва май да се вземе. Марчалта, бе, под верандата. Къдеш, че колегата си пей, колегата пей тук. Айде, приятели, колкото да ми е неприятно, време е да спра видеото. Очаквайте продължение.